Не скавица! Добре, че не срещна на Ким, че го не дал. Не ме смой, чакай още малко. Бързо се пали, бързо пали! Бързо! Къде е, бе? Моята не гори, бе! Да. Също се разлива отдолу. Ата бе, човек. Нищо няма, бе. Че е мокра, кално е. Запалите само главата, бе. Не става, човек. Капе и пара надолу. Чакай, че трябвате помня. Чакай. Ти ли е смъчета? Коя? Ето тук с козата. Ние бяхме там горе. Знаеш колко е? Айде там горе. Ела, къде е? Къде е кръст? Къде е Васко? Васко, ела тук. Чакай, не. Дигай, Ела, ти пой веднага палиш, защото се трябва много бързо. Чакай да се намеря с тази стопалка. Давай, пой. Ама ако вдигаш... Не, цялата по гърба е сега. Не, аз го взимам цяло. Давай. Давай, махай чето. Дявола! Вижте на още една. Айде, викам да. Дай, не отгоре на мока. Пуши газа! Аре, лично си пе напълно. Да. Дай свалим газа, бе! Запали газа. Не, газа. Която ли ще няма човек? Направи, ти запалката. Направо запали. Чай. Иди той да си пида запалено. Аре, мечка, дай, тя иска още. Бъди готов. Аз съм, бе. Бързо. Ма чакай да Не, ма ви тази кечка от спирте, бе! Кой не е? Паш ли е? Аре, давай. Дай само по главата. Аре, мой детето. Това е много биш му устата, човек! О, яко. Пробута ли горенцо?